телевизора, но днес говорих с дъщеря ми по телефона и тя ми каза: мамо, ти чули какво се случи в Париж, какво се случи в Лондон? Знаете ли, ние се включваме телевизорите и слушаме само лоши новини. Бог е този, който може да ни дари надежда. Бог е този, който може да осмисли дните ни. Бог е този, който може да ни даде бъдеще. И ние сме тук, за да можем да споделим тези добри вести с вас. Ти се нуждаеш от Бога. Дали го признаваш или не, ти имаш нужда от Неговата помощ. Ти имаш нужда от Неговата любов. Ти се нуждаеш от Неговата прошка и Бог е тук, за да ти подари всичко това безплатно. Неговата любов е толкова голяма към нас, че Той изпрати Своя единороден Син Исус Христос, за да можем ние да бъдем простени. Той беше разпънат на кръста. Нека не си спомняме за разпятието на Исус Христос само на Велик ден. Нека не си спомняме за рождението на Исус Христос само на Рождество Христово. Ние имаме нужда всеки ден да си спомняме, че имаме Бог, който ни обича. Че имаме Бог, към който може да се обърнем. Ти имаш Бог, който може да ти помага всеки един ден. И ние сме тук, за да споделим всичко това. Тук има млади хора, които са дошли специално за вас, за да свирят. И аз ви моля, нека да ги аплодираме. Добре, здравейте от нас. За нас е чест и привилегия, че сме тук на това място. И във връзка с казаното по-рано, аз искам да кажа нещо, защото много хора най-често задавания въпрос им е това, всъщност защо като има Бог, има толкова седини на земята. И има така една добра аналогия с фризьорите, защо като има фризьори, всъщност има хора, които ходят с дълги коси. Въпросът е ти да отидеш при фризьора в случая, за да те постриже. Също и с Бог. Като отидеш при Бог, там Той ти казва, че Той ти дава добро бъдеще и добра надежда. Така че аз така предизвиквам наистина да си отворите библиите, които аз съм сигурен, че всеки един има, и да прочете поне един единствен стих, който се намира в Йоан 3 глава 16 стих. Така че ние сега ще ви изсвирим няколко песни, в които всъщност ще ви покажем някои черти на Бог. И това е, че Той е добър, Той е милостив, Той прощава и Той спасява.
вечна. Не може да обърси твоята милост вечна. Не може да обърси твоята милост вечна. Боже, добър си и твоята милост вечна.
аплодираме, моля. Колко е хубаво да видим млади хора, които развиват таланти за прослава на Създателя.